поредната риба от колегата. Иди в коша. Хубав дебелак. Ама интересен. Много интересен. Снимка ще искаш ли? Не, ама много странен такъв. Не, от тия плоските. Деформиран един. Деформиран. Да, виж го какъв е Що-то е? крив. Да, нещо тук чукам да и посетим. Стой. Ай, готов си. Он беше хубав, дед го фана втория, то с дивия, дългия. Беше хубав. Часа ти 3:10. Имаме към 7-8 риби. Кое пръстенче? Долно пръстенче. А не от моя водица. Айди при следващата риба пак. Поредната риба. Его Марионче тук е. Майстера. Хайде майстери, къде е рибата? Що се облетиш, татка?
Къде е рибата? То си добър. Дигни го нагоре, главата му. Дигни му главачката. Така. Пое въздух вече. Кой ни кеф? То си 10 кила и горница. Браво, на кого ги удрят? На лафтерчета. На лафтерчета. Топчета такива изкуствени. Изкуствени? Да. Нямаш ли? Тръцаката са. Какви с тия топчета? Аз свалям на някакви ванилови. Там са всички. Скопекс, манго. Мириш такива. Да. Изкуствена работа. Ма не потъват. Ама бият. Не потъват, обаче лекичко плават над дъното. Дай да си купа едно-две топчета първо. Не бе, аз ще ти дам, няма проблем. Вие бе, я извадих тук. То скъде за тебе? Шаран. То с колко е? То се 5 кила и горе. някъде. Той няма ми го даде. А? Един по-малък. Добре, бе. Айде, къде колко ще брася? Ще снимам. Този го пускаме ли? Снимате си. Къде е ясен? Кои са тия топчета? Там виж бурканчетата, малките. Маненките. Да. То с дифа. Дивак. Ще го взема. Фаниш друг. Ще го пуснем там, чули? Две топчета си замах, ще ви черпа. Окей, няма проблем. Вземай, се притесня. Здрави и на слуша. Чакай, че съм на... Къде е ясен, бе? Снимки прави, нали, бялото? Така. Да го пусна там. Снимай са добре, бе. Да, има снимки. Ще го взимаш на... Да. Държи го здраво. Чакай си. Фани ми още един, чули? Добре, По-малък. Ми, викай. Включваме се извънредно с още една. Която се опита не да вземи пръчката ми направо, брачета да вземи. Не ще се дига. Има много сила още. Ще се оправиш, чакай. Спря. Коша. Отдолу. Пак коня. Къде ще раз? Не бе, то с по-голям. По-голям е. Викай го, искай да ми общо дори. Така. То с къде? Риболова върви много добре. До сега, значи сега е 5:20. Имам изкарани около 13-14 риби
може и повече да са. И с напредването на времето излизат все по-големи. Айде, при следващата риба пак ще се пусне. Върни камерата. Изваредно, изваредно. С булката дойде и шарана. С булката дойде и шарана. Сега да намеря кепа къде. Булката дойде, шарана и той дойде. Така че съборих ти. От вълнение от булката. Това са много лаба, Марени. Тя се свободи. Нищо чудно да е дали. Нещо няма. Его. Пак петач. Че ми близки не мога да видя. Дошли го пешо. Дигни го нагоре. Добричко е. И това там някъде. Ето И петак. там някъде към 5. Абе има и много големи. Девет. Нещо подобно. 8 до 9. Здрасти. Ам 21 килограма. А 21? Тук нямат нищо общо с другите килограми, бе, брат. Тук вода и гореща, тук е плитко. Ти го вадиш, си едно вадиш Да. чорапа си едно. Правилно. Ела да паниш, да те заведа да съм. 20 килограма шаран. Знам. Виж как се вади. Знам. То не мога да го извадиш. То не мога да го извадиш. Но така и така. Водата е 40 градуса. Да. Мале, дай да го пусна аз. Ти да ме направиш. Чакай само да... Скарай куката. Дай, скарай сега. Едно клипче. Той сега са. Дай. Е тук. Ръката ми е чупена като мадари. Риба бол. Пускаш ли? Чай, че фана. Да, на клипчици. Тупо, между другото си само върица да ни настъпиш. Да, така. Дойди по-големи. Да дойде по-големия. Да.